Госпожи и господа, сега дойде време за следващият ни лектор, който има повече от 15 годишен опит в IT сектора и е минал по цялата кариерна стълбица от младши QA специалист до менеджер на организация от над 150 човека. Слави Славов е един от създателите на Equify. Аплодисменти за него. Сега от него ще разберем за инструмент за автоматизирано софтуерно тестване. Днес ще ни разкаже за предизвикателствата при автоматизиране с Selenium. Боже, колко умна изглеждам, докато казвам тези неща. Така е. Още веднъж аплодисменти за Слави. Merci. Аз за разлика от другите нямам слайд за себе си. А и не съм от Търново, така че по красота не мога да се меря с тях. Така. Иначе, много накратко, да, аз съм един от съоснователите на Equify, което е фирма за кросбраузър тестинг. Представете си, че са ви дали за задача да имплементирате цялостна автоматизация с Selenium и това, което трябва да направите е да вдигнете цялата инфраструктура. Трябва съответно да инсталирате Selenium Hub, всичките браузър нодове, трябва да можете да подкарате цялото това нещо и съответно работи в малко по-голям скейл и искате да го пускате примерно върху 5, 10, 15 или 20 браузера. Как ти бихте подходили? Съответно, какви проблеми бихте срещнали с това? Като това, което искам да ви споделя, всъщност е няколко месечен опит в случая за всички проблеми, с които ние се сблъскахме, докато сме имплементирали част от нещата и как сме си ги решили или съответно не сме решили част от тях. Така, на първа стъпка трябва да почнете и да... Добре, послушах Боби и направих всичко с черни букви. Весе? Така, на първа стъпка трябва да конфигурирате Selenium Hub-а. За видеята, защото нещо ме пита готово. Така, трябва да конфигурирате Selenium Hub-а, трябва да вдигнете всички тези браузъри и съответно, естествено, ще се сблъскате с някакви проблеми. Един от проблемите е Auto Updates. Звучи супер тъпо и супер често се забравя. И в един момент пускате си тестовете, всичко работи като слънце, накрая се оказва обаче, че всичките ви Firefox от 25 до 36 са една версия 36. Просто се апдейтнали. Другия проблем, който има е браузерите увисват. Пускате, върви нещо, в един момент обаче се появява някакъв поп-ъп, вие не сте го прихванали и съответно нещата просто спират до там. И следващия път, когато опитате да преизползвате този ноут, това нещо не се случва. Какво се прави в тези случаи? Auto-апдейта е лесен. Просто отивате и го изключвате по време на инсталацията. Съответно, хубаво е стандартно, както се казва, да зачиствате след вас си. Така че в момента, в който се приключи някакъв тест, без значение в какъв статус е браузъра, отивате и изчиствате всичко, отрепвате всички процеси и нещата просто продължават. Другото, което е, как можете да го оптимизирате това? Значи, ако се върнем на предната картинка, тук пример е много ясен. Имаме една машина, съответно на всяка машина имаме по един браузър. Честито, нали? Надявам се да имате доста сървъри във фирмата. Това, което може да се направи е съответно да имате по няколко браузъра на машина. Добрата вест е, че неща като Chrome, като съответно Firefox могат да се инсталират по няколко. Тоест дърпате си просто байнеритата, инсталирате ги и можете да имате примерно и 50 версии на един браузър върху една и съща операционна система. По този начин трябва да ви съответно 4 операционни системи за Internet Explorer 8 до 11, ако това поддържате. Трябва да ви няколко, които са, ако искате да поддържате Safari 5, плюс всякакви такива Android и други браузери. И не ви трябва да поддържате примерно 50 виртуалки, а се оправите с 5 или 6. Конфигурация, браузери и Internet Explorer. Не случайно е отделен, ще разберете защо е на следващата страница. Списъка е дълъг, за съжаление. От една страна, Internet Explorer трябва да работи само в една и съща Protected зона. Тоест, Protected Mode трябва да е уеднаквен на всичките. Няма никакво значение точно дали ще го пуснете Enabled или Disabled, но в момента, в който ги оставите различни и вашите Selenium тестове най-често ще почнат да фейлват. Другото, което е интересно, е, че миналата година, след последния релиз там на Internet Explorer 11, може би около 3-4 месеца, Selenium просто не работеше с Internet Explorer. Microsoft в някакъв момент го разрешиха, добавиха едно custom registry key, което трябва да се добави и Internet Explorer 11 просто тръгна след това, без да се правят никакви промени по Selenium.
Нещо друго, което е много, бих казал, трики, особено ако държите на security-то във фирмата. Най-често нещата се инсталират през един потребител, но после се логват и през друг и си пускат и тестовете. Както се оказа, част от конфигурациите на Internet Explorer влизат под local machine, друга част влизат под current user. Като това определено води до доста проблеми, тъй като ви приемам си конфигурирате и казвате, а супер, сега сложих тези register key-ови там, пускате и то естествено пак не тръгва. Това, което се прави в случая, едно лесно решение, ви просто на стартъпа на самия Windows, когато е с юзера, да отивате и да манипулирате register key-овите. По този начин, всъщност, на вас не ви пука с кой потребител. Дали сте влезнали с администратор, дали сте влезнали с някакъв потребител, той влиза и си променя всичките неща, които му трябват. Mixed Content е другата област, в която можете да го enable-ните, можете да го... Добре. Можете да го дизейбълните и съответно важното е да не го оставите на промпт. Оставите ли го на промпт, просто излизат едни поп-ъпи и съответно нещата просто не работят нататък. Документация. Опитахме да следваме Microsoft-ската документация. Тя се оказа обаче, че е наистина сложно нещо да поддържаш доста версии на документацията. И в част от документите, които открихме и в MSDN, просто има not up to date, да го кажем неща, които просто не са верни. Добрата вест за Internet Explorer, че едни и същи настройки работят на абсолютно всички версии. Тоест няма нужда да правите примерно един сет от регистри настройки, примерно за Internet Explorer 8, друга за 9 и така нататък. Safari. Както всичко в Apple, нестандартни сме. Вътре в настройките на Safari, уви се оказа, че не са в такъв нормален текстов формат, не можеш да ги промениш в регистрито и съответно Safari поддържа две версии на конфигурацията си. Едната е в binary plist формат, другата е в XML. Допреди, може би, 2 или 3 релиза, дефолтното е било XML, което е супер, влизаш, променяш настройките, казваш му да не е дефолтно и съответно отиваш и го променяш. Оказва се, че това вече не е така. Дефолтното е съответно binary. Добрата вест е, че от Apple все пак са ни оставили вратичка и съответно с едно техно тулче, PLUtil, което се намира в инсталационната директория на Safari. Вие влизате, дърпате си го, конвъртвате към XML съответно, пускате си Safari и той вече прави каквото иска. Друго нещо, което пропуснах преди малко, на Internet Explorer има гадното свойство на първо пускане и да каже, аз тук искам сега да ти конфигурам някакви неща, искаш ли? И ти търсиш, не, нали? Но ови няма такова нещо. Искаш ли да съм дефолтен браузър? И ти пак се надяваш, не, и че ще изчезне завинаги. Пак не се случва. Така че и това са неща, които трябва да се разрешат отново през регистри киловите. Друг проблем, който е валиден за отново Internet Explorer и Safari в случая, е как се работи с сертификати в Selenium. Ако вие, примерно, тествате директно вашия production service, супер, всичко работи, сертификата ви е валиден, никой браузър не се сърди. Ако тръгнете да тествате, примерно, с валиден сертификат, но просто върху грешния домейн, нещата пак са малко по-лесни, тъй като тогава просто отивате, махате някакви регистри настройки, които са на Windows и съответно Internet Explorer спира вече да се оплаква, че това е невалидно. Обаче, ако имате, съответно, вие да сте си направили сертификат и да трябва да тествате, тогава надеждата, че ще има регистри киови, които ще свършат работа, просто отпада. И тогава единственият вариант е CyberVillians. Това е, съответно, root сертификат, който върви директно в Selenium сервер инсталацията. Има си отделна директория точно за него. Просто се инсталира на Windows и оттам нататък можете да работите и с такива self-signed сертификати. Важна подробност е, че при този сертификат трябва да го инсталирате винаги като администратор. Иначе, интересно е, че при command line не ви дава никаква грешка, но не го е инсталирал в случая. Друга интересна черта е така нареченото compatibility. Казвате си, супер, идва нов браузър, аз съм си дръпнал последната версия на WebDriver-а, пускам си я и съответно някакви неща спират да работят. Защо? Ако отворите примерно логовете на WebDriver-а, навсякъде виждате, добавихме support за тая версия на Safari, ама изтрихме support за още две. Така че реално погледно с това, което се случва е, че вие много лесно поддържате последните версии, обаче ако трябва да се върнете назад, това определено носи проблеми. В такива случаи можете просто да си направите динамичен селекшън. Ако искате примерно тази версия, просто си стартирате с по-стара версия на WebDriver-а и нещата работят. Малко по-кофти е за maintenance, просто трябва да поддържате няколко.
някой тръгне. Така, как можем да го скалираме? В идеалния случай имате примерно 50, 100, 200 кейса, не ви пука за скалиране. Ако обаче имате няколко хиляди примерно, имате 5 или 6 сървъра и съответно нещата се променят. Не винаги, примерно, единия тест трябва да го пуснете при на Internet Explorer 8. Обаче трябва да пуснете 5 пъти повече тестове на Internet Explorer 11. Как цялото това нещо може да се направи да скалира? Една много проста опция е вадите елката и почнете да смятате. Добре, аз имам добавени толкова ноуда, те отнемат долу-горе някакво време, пускате съответно след това нещата и казвате, супер, аз ще си дигна 5 ноуда Internet Explorer 8, 8 ноуда с Internet Explorer 11. Това нещо също работи за сравнително малък скел. Преди около 2 седмици имах разговор с той, който е хед на QA на Yandex. Човекът каза, че те рънват около 150 000 теста на дневна база. Върху над 2000 различни комбинации от браузъри, версии, скрин резолюции и така нататък. Това очевидно няма как да стане статично, няма как да стане и просто с хардуер. Тогава вече стигаме до така нареченото динамично скалиране. Когато най-лесният вариант е всъщност да имате просто някакъв мониторинг, имплементация на някаква опашка и вие просто си гледате. Добре, аз в момента имам свободни, примерно 5 инстанса на Internet Explorer 8. В момента, в който тези 5 инстанса свободни, остане само един, примерно, или два, вие от имиджа си дигате още някакви. По този начин не си лоудвате сървъра, просто имате някакъв спейс, който хабите като сторидж и си ги дигате динамично нещата. Това определено не е за малки фирми, просто е безполезно там да се имплементира, но за доста по-големи вече си струва да се направи. Друг много важен фактор за да работи второто е, че всеки един браузър ноут е идеално да е, както се казва, автономна система. Тоест, ако аз трябва да дигна браузър ноут, да ида да го конфигурирам, да инсталирам някакви неща, това определено е много времеемко. Нещо, което е най-чисто, абсолютно всичко, което ви трябва, просто си го слагате като стартъп скриптове. Тоест, когато дигнете ви една виртуалка, тя съответно може да иди да си вземе IP-то на ноуда, да се регистрира вътре, да се стартира процесите за всички браузъри и по този начин вие реално не се грижите за нищо. Тоест, какво се случва? Казвате, трябват ми още примерно 10 виртуалки, не викате една камара външни скриптови, просто дигате 10 виртуалки и те си тръгват. Което е, изглежда упростено, но е малко по-сложно да се направи. Maintenance, както се казва, поддръжка. Всичките ми шефове преди, които съм имал, са били на принципа, сядаш, говориш с тях за automation и те ти казват, супер, колко QA ще уволним. Това им е първата реакция винаги. Отнема винаги доста време да им обясниш, че всъщност целта не е да намалиш QA, целта е да вкараш доста стабилност. И че целият този automation си иска поддръжка, иска промени, иска да се стабилизират някои неща. Като с течение на времето, тези неща се променят. Това, което сме забелязали, е, примерно, стандартно забравен кешинг. Пускаш си браузъра, съответно гледаш, човека преди тебе е тествал нещо друго, или ти показва предната версия, защото е кеширана, и съответно тестовите ти просто стават инвалид. И ти стоиш и се чуеш защо подявали ти фейлват накрая. Друг стандартен проблем е с history. Ти влизаш вътре и съответно, особено съм го виждал на някои такива production системи, отиваш, пишеш си нещо и виждаш, изненада, още 20 човека какво са тествали. Което е леко неприятно, особено когато в адрес ти имаш вкарани потребители и пароли. Друго стандартно нещо е скорост. Забелязали сме, че особено Safari, пускаш, работи, пускаш втори, трети, пети тести и в един момент вече теста ни отнема една минута, почва 3, 4, 5, започва да се затлачва, както се казва. И докато не идеш и да му изчистиш всичките кешови, настройки, офлайн файлове и всичко, това просто е тотална щета. Друго нещо е deployment. Идва нов браузър. Добре, какво правим? Отиваме, ръчно го инсталираме, ръчно го тестваме. Съответно, как го дигаме на останалите машини, как го конфигурираме. В такива случаи на помощ идват неща като Puppet, Chef, Vagrant, с които можеш просто да си менеджваш целия environment, да си инсталираш абсолютно всичко, което ти трябва и да ти се получи определено доста по-лесно. Едно нещо, което в момента гледаме, знам, че Марто от Microsoft е тук някъде, са контейнери. Един много голям проблем при този maintenance е точно security. Абсолютно всички тези неща, които са отпред, с сесии, с истории, с други,
те могат да се решат много лесно, примерно с контейнери, в който ти просто в един контейнер си дигаш в един процес твоя браузър, той работи в тотална изолация, нямаш абсолютно никакъв достъп до, както се казва, нещата на другите на хард диска. Можеш по този начин, включая, да дигнеш 10 абсолютно независими юзера на една машина и съответно в момента, в който този контейнер изчезне, всичко изчезва. History, offline data, pictures, каквото и да се сетите. Като за момента кофтето на контейнерите е, че работят главно под Linux и Unix базирани системи. Azure преди 2 месеца обявиха, че ще тръгнат вече и на Windows, но за момента май е в малко такъв все още леко висящ стейт. Другото интересно е апгрейдс. Добрата вест е, че най-често като се апгрейдне нещо, нещата продължават да работят. Интернет Експлор е пак изключение. Случва се доста често за някои от браузерите, приемам Firefox 35 току-що преди месеци нещо, беше един добър пример. Появи се, съответно пуснахме, взеха да гърмят половината ни тестови, които вървят на нощна база. Оказва се, че просто Type командата с Selenium не работи. Така че ако очаквате, че нещата просто ще апгрейдните като браузъри и те ще работят, това най-често не се случва. Иска се поддръжка, иска съответно да можете да като пуснете даден браузър, да прегледате, че работи. Другото нещо, което се случва е, че много често при апгрейди, някакви конфигурации, които сте правили, примерно някой е решил, че се сменя вече формата и тъй като ти пипаш най-често на ниско ниво, примерно registry или configuration файлове, това спира да работи. И в един момент ти си сложил примерно, аз чистя сесиите, после се оказва, че сесиите продължават да си активни. Така че определено апгрейди на браузъри са чалендж. Другия чалендж са апгрейдите съответно на WebDriver. Както говорихме по-рано, пускаш си апгрейда и съответно някакъв браузър по-стар спира да работи. Това е тема, която на мен лично ми е малко по-интересна и бих отделил малко повече време на нея. След това, как можем да правим визуални валидации? QA-те, знаете, сме хора, които по принцип гледаме да оптимизираме. Не искаме да ходим, както сказав, има и по-умен начин да убиеш 100 мозъчни клетки, от това да преглеждаш 100 скриншота един след друг. И съответно бих искал да ви разкажа какви са текущите подходи на пазара, така че да може човек да седне и да валидира, примерно, ако погледне два браузъра, примерно Chrome и Firefox, дали те изглеждат еднакво. Добре, така. Един супер, бих казал, интересен начин, би бил гениален, ако работеше, е просто да хванете DOM модела, да си вземете абсолютните координати на всеки един обект, който е видим. Съответно, естествено, ще трябва да напаснете някакви неща, тъй като, примерно, скролърите ще ви пречат, бордерите на браузърите ще ви пречат, отгоре колко тулбарчета имате и те ще ви пречат, а много неща ще ви пречат. И съответно, накрая просто взимате два масива с данни и сравнявате, което е супер, изглежда много просто. Супер якото на този подход е, че той не само ще ви сравни и ще каже, абе, тук има разлика, и той ще каже, ей, това бутонче тук, примерно, е изместено с примерно 30 пиксела надолу и надясно. Проблема на това е, че примерно наскоро тествах един такъв подход с DIRBG. И казвам, добре, пускаме и сравняваме страниците. И да ми казвам, тук на тези два браузера имаш разлики. И какви са разликите? И ми посочва един бутон. И на един браузър ми казва, ето толкова е. А на другия ми казва, ето толкова е. За бутон говорим, да. И съответно, ти гледаш, не, еднакви са. И това е един от проблемите на този подход. Просто вади много по-висок false positive rate. Тоест, супер бърз е, супер лесен е за имплементация. Не ти трябва да разбираш някакви дебели алгоритми. Но някак си трябва да намериш начин да филтрираш false positive. Тъй като влезеш и видиш примерно 10 неща, които той ти казва грешка, изместено е, но те не са, ти казваш, хубаво, къде ми е ползата. Другото, което е като подход, което бих казал, че би било супер подход, но може би след 4 или 5 години, е съответно да сравнявате директно обектите. Взимате една картинка и от тая картинка се опитвате чрез едни такива хубави алгоритми да намерите примерно на база контрасти, на база разлики в цветовете, да намерите всички вътре обекти. Примерно, ако имаш някъде котка, той долу-горе по бордъра ще намери примерно къде е тая котка. Ако имаш, нали, примерно някакъв бутон, по този начин ще намери бутон. Примерно SQL работи по един подобен начин за прайкът, само че той работи на OCR база. По този начин вие си намирате примерно всички обекти в единия браузър, картинката му, която е скриншота. Съответно, намирате всички обекти в другия браузър
И не знам колко от вас са правили сравнение на пръстови отпечатъци, но после генерираш, примерно, една карта с картинки и почваш да сравняваш тези картинки, мащабираш си ги естествено малко, и почваш да сравняваш това дали е на същото място, дали е със същия ориентейшън, дали има нещо изместено. И съответно, накрая постигаш един, бих казал, отново добри резултати, но с съответната цена. Първото е, че това струва много, като време, като сравнение, като процесинг пауър. И второто е, че все още алгоритмите имат много какво да се желая за тях в тази посока. Така че това е недостатъка на този подход. И то е отново, че съответно не е достатъчно reliable. Няма какво да се направи. Един подход, който не съм го включил, това е Apply Tools, се казва един тул, който те хора правят, твърдят, че правят конективни науки. Бивши Microsoft кадри са, израелци, наистина добри, в който те се опитват реално да ползват някакси точно сравнение на картинки. Супер якия подход при тях е, че това грам, ама грам не зависи дали е web. Тоест подходът при тях е, че няма никакво значение дали, примерно, правите desktop application, дали е web, дали правиш mobile. Той реално работи на всичко. Обаче отново стигаме до същия проблем. Примерно, отваря ти Amazon.com и казваш рефреш и той ти казва, да, тук ще ти продам сега топка. Даваш рефреш, то казва, вече ще продам и часовник, защото някога и за това си търсил. И това нещо, ако опиташ да го сравняваш на ниво картинка, ми честито топка и часовник, нали, може би ще имат някаква разлика. И такива тулове стандартно се дънят там. Тоест, ако вие имате примерно как да си стабилизирате сайта, той да е тотално статичен, нищо да не се променя по него, това е не лош подход, който отново е сравнително бавен, но пък работи доста добре. И може би най-популярният подход все още в голяма част от фирмите е как това нещо, нали, да се направи по най-простия начин. Сядаме и казваме, ако има примерно над 5% разлика в двете картинки, супер, репортваме за фейл. Тя не показва ми каква е разликата, не показва ми къде какво липсва, обаче показва ми нещо. Имам един много добър пример. Имам в старата ми фирма, имахме клиент, който за точно 2 часа успя да изгуби над 100 000 паунда. Защо? Хората пуснаха съответно една много голяма промоция, изпратиха я до 10 милиона човека в Англия и изненада оказа се, че са забрали да затворят един так. Един единствен так, с който другите браузъри се оправиха и да, отново Internet Explorer не се оправи и съответно нищо не работеше. Спагети код. Такъв подход при тях би работил супер. Обаче имахме един друг пример, при който просто липсваше логин бутона, липсваше и чекаут бутона. Еми, тая разлика я смятахме. Пуснахме я през един такъв алгоритъм и той каза 0,1% разлика. Нали? Супер. Разликата обаче в продажбите ще е малко повече. Да. Така че този подход просто е доста, да го кажем, добър, ако вие имате някакви драматични разлики. Ако в същото време вие, примерно, имате един блок, нали, то е супер. Тогава, нали, нещо, ако е голямо начупено, ще го видиш. Ако имаш обаче някакви малки разлики, примерно, или нещо ти се е скрило, тогава не помага. Другия проблем, който е при такъв тип сравнения, е, че много често ти не знаеш защо се случва нещо. Пускаш приемно да сравняваш. Наскоро имах отново пак с една друга израелска фирма пример, в който пускам аз всички скриншоти, пускам някакви сравнения и в един момент гледам, гръмва приемно хром. И стоя, гръмва на някакъв супер рандом принцип. И какво се оказа? Оказа се, че те примерно на всички браузъри лоудват и са вкарали динамични такива екрани, когато зареждат логин страницата. И се виждам, бам, излиза бутонче, бам, излиза юзера, бам, излиза съответно и паролата, бам, логин, супер. И какво се случва на Chrome? Бам, излиза юзера, излиза паролата, излиза съответно логин, бам, изчезва логин, изчезва юзера, изчезва и паролата. И това нещо е един такъв стандартен, примерно, image comparison, най-много често ще го изпусне, тъй като той ще направи скриншота, примерно, на една доста по-ранна фаза, преди да е изчезнало абсолютно всичко, тъй като страницата вече е заредена, минали са 2 секунди, човека си е взел скриншотите, сравнил и казал, супер, всичко работи. Така че това са стандартните подходи, очевидно никой от тях не е идеален, и съответно с техните предимства и недостатъци. Сигурен съм, че след 4-5 години вече ще има доста по-адванс алгоритми за сравнения и доста по-добър подход към нещата, но към момента все още идеално решение не сме открили за това. Въпросът ми е, знаете ли
други подходи. Не. Добре. Колко от вас се занимават с Selenium всъщност? Не, ако бяхте по-малко, щях да предложа бира за по-лесни въпроси. Така. Друг подход, който е всъщност вие да не показвате на юзера какво се случва. Тоест, без да влизам в твърде много детайли, но вие можете, примерно, да взимате някакви скриншоти и да му кажете, ето, това е скриншота, но вие да правите тотално различни сравнения, които са всъщност с тотално различни алгоритми и след това просто да му показвате резултата. Като това вече е въпрос отново на алгоритми, на съответно доста процесинг пауър. Да, изглежда малко манипулативно за юзера, но в крайна сметка нали, може да сработи доста по-добре. 25 минути. Това е от мен. Вие сте с въпроси. Като нещо, което е, ако някой иска, тъй като тук е по-скоро general description, ако някой иска директно всичките тези registry key-ове, команди за инсталация, за подкарване, за конфигурация, просто да ми пише един мейл след това и мога да му ги изпратя. Явно всички искат обяд. Ето имаме един въпрос. Този работи ли? Този. Да, включен е. Да го чукна. Чукам го. Някой чува ли да го чукам? Аз си го чукам. Едно е, ето под този, няма как да го чуеш. Не, той хубаво трябва да се почука. Не, не. Свети, свети. Кой може да го почука така, че? Ето, чукаме. Няма го. Дайте друг. Имам ли друг? Аз имам. Я да пробвам. Аз имам. Аплодисменти за работещия микрофон. А моя спря да работи. Исках да попитам какъв инструмент използваш за сравнението на скриншотите. Това не ми стана ясно. Това, което ви показах, бяха различни подходи от различни продукти, които са. Има неща като crossbrowsertesting.com, AppliTools, други браузърбите. Така че това са примерите. Плюс имаш доста такива библиотеки също, като дори ImageMagick и други имат съответно вътре доза сравнения. Има няколко такива JavaScript-базирани библиотеки, с които също можеш да идиш и да правиш такива сравнения. Като при тях прием хубавото е, че ти можеш да зададеш толеранс някакъв, който е. И съответно как да ти ги огражда, дали просто да ти насложи двете като транспарант, дали да е нещо друго. Така че това са за момента сравненията, които има. Добре, значи ти като направиш скриншота първия път и след това го използваш за сравнение за всички следващи, така ли да разберем? Ти го правиш на един браузър, примерно казваш Firefox 35 ми е базата. Оттам нататък го правиш същия скриншот на Internet Explorer 8, 9, 10, 11, правиш го на всичките Chrome версии и сравняваш съответно с него. Тоест ти винаги имаш един baseline и съответно проверяваш дали всички други са еднакви, в разумни граници, разбира се, еднакви, тъй като имаш неща, които няма как да избягаш. Примерно Select бутона винаги, Select е винаги различен, фонта е винаги различен. Като смениш и операционната система, нещата стават още по-различни и просто ги сравняваш с някакъв толеранс тези. Другото, което можеш да правиш е да го ползваш за регрешън. Примерно ти си пуснал Firefox днес, пуснал си го обаче и вчера и просто сравняваш с предходната версия. Окей, благодаря. Аз толкова внимателно слушах, но нищо не разбрах. Така, имаме. Заповядайте. Да попитам от гледна точка на репортинг на резултатите. Какво ползваш и как точно се представя, примерно, ако ръмнеш тестовете срещу 5 различни браузъра, после някой фейлне, как се представя... В репорта имаш ли точно... Има ли посочено точно какъв е проблема или само фейлнаме теста на дадения браузър? Добре. Това зависи супер много от подхода, който приемеш. Тоест, ако хванеш, примерно, през DOM модела,
тогава е супер информативен. Тоест той ти казва, този бутон, примерно е с 30 пиксела по-голям и е изместен 25 надолу и еди си колко надясно, примерно. Така че, тъй като ти работиш с данни, реално с позицията на всеки един обект, ти знаеш много добре, съответно, точно какви са и разликите. Ако вземеш втория подход, в който съответно гледаш Image Comparison, но с обекти, ти реално можеш да кажеш, абе, тук има примерно едно бутонче, обаче тук е някъде леко изместено. И в общия случай ти просто ги показваш като визуална разлика. Или си го оградил, или си оградил нещо по-голямо покрай него и съответно го слагаш къде е. Ако приемеш третия подход, който е с чисто пиксел, левел и процент, ами не, ти там казваш, разликата е над 5% примерно и съответно му показваш и двата. Ама ти гарантирам, че ако е над 5% я виждаш веднага. Тъй като не е просто ти липсва бутон, стандартно значи доста мес вътре. Така че в зависимост от какъв подход се ползва за сравнение, типа репорт най-често е тотално различен. Горе-долу, като ползваш тези подходи, какво време отнема след това, примерно 1000 теста, от които 20 има фейл, нали? Колко време отнема да... Трябва ли да се рерънат пак? Налага ли се? Или то от репорта веднага, като видиш 5%, трябва да си отвориш ръчно, да си видиш, примерно, на съответните браузъри проблемите и да анализираш? Това наистина зависи от всеки тул, който ползваш, тъй като те са... Не е един, не е два, няколко са туловите, които са по-добри на пазара. И всеки има различен тип репортинг. Част от тези, примерно, работят само single page. Тоест ти казваш, ето ти homepage на DIR.bg, провери ми го. И тогава репорта очевидно е много лесен. Тук са ти разликите. Виждаш го за секунди. Ако имаш 1000 страници, примерно, вътре, и, примерно, те само са ти показали разликите, обаче не са ти маркирали тестовите като pass-fail, и ти трябва да ходиш един по един да ги гледаш, нали, може да ти замине седмицата. Така че наистина зависи от всеки един тул, доколко са се погрижили за собственото си юзабилити и колко лесно са го направили. Благодаря. Бързам. Благодаря. Заповядайте. Значи един по-интересен въпрос. Когато правите снимане на baseline за single page application, понеже там наистина не е толкова лесно да дефинираш точно в коя точка се снима снимката, нали, на конкретния пейдж. Как се справяте с бейслайна за single page application? Искаш да ти отговоря как ние се справим или как по принцип туловете се справят? Ще отговоря първо на другия въпрос. Как се справят туловете по принцип? Има такива, на които ти просто можеш да кажеш, абе, изчакай всичко да се зареди и съответно оттам нататък просто взимаш си бейслайна и сравняваш. Има такива, на които можеш ръчно, примерно, да идеш и да отрежеш някакъв елемент като абсолютна стойност и да кажеш, абе, ей, тая част от картинката аз не искам да я сравнявам и съответно просто оттам нататък игнорира. Обаче, ако ти имаш нещо друго разместено, влезнало вътре в тая картинка, примерно хедъра ти е слезнал по-надолу, ти губиш информация съответно от това. Друг вариант, който е при DOM модела, е най-лесно. Просто отиваш, маркираш и казваш, еми, е този елемент, аз вече не искам да се сравнява. Прием за single page, това работи не е лошо. Тоест казваш, ей, този елемент, прием този бутон, ми го игнорирай от сравнението, за него е супер лесно да го открие кой е. И оттам нататък просто не ти го показва. Той маркира абсолютните координати. Проблема с това е отново, че както на DIR.bg прием показва единия бутон малък, другия голям, то ще се ошашка съответно, кое да сравнява, защото то ще игнорира ерията, само малката, която е за сравнение на ниво картинки. И другия подход е просто да дадеш някакъв избор на потребителя, примерно да работи с различни леери. Да каже, ами аз не искам картинки да сравняваш. За single page application, примерно, махни ми банерите. Тъй като имаш реклами, които нон-стоп се ротират и ако ти имаш начин да ги филтрираш тези неща, вече нататък е лесно, но ти ги филтрираш приел на ниво. Казваш, не искам да сравняваш картинки или не искаш да сравняваш текст или приел, махаш ми само рекламите. По този начин вече му оставяш контрола на самия потребител. Но всичките, които работят читаво, оставят контрола наистина в ръцете на потребителя. Всички, които се пробва да го направят на 100% автоматично, без никакви филтри, просто е обречено. Защото ти няма как да знаеш дали това е реклама, дали е нещо, което трябва да сравняваш или не.
няма бира за теб. Добре. Мисля, че нямаме време за сега за повече въпроси, но можем отново в залата за дискусии. Аплодисменти за Слави Славов. Благодарим. Thank you.